Така, здравейте хора, аз съм Симона и днес ще ви представя здравословно хранене и малко тренировки за мускули, за форма, както виждате, и за жизненост. Така, в момента трябва ви активия. Трябва да изядете една активия. Ще се върна, когато го изям. Хора, исках само да кажа, че за тези тренировки ви трябва на всеки 30 дни да го правите. Извинете за шума, ще намаля. Така. За всеки 20 дни, по-точно за 30, трябва да правите тези тренировки всеки ден до 30 ден. Трябва да го правите. И, така, исках да кажа, че трябва да ядете много здравословни храни. Трябва да ядете, как да ви го кажа, праскови, мандарини, диня, там такива плодове. Добре. Ще се върна наистина, когато го изям, защото е пълно. Добре хора, вече го изядох. И нека да започваме с тренировките, исках да кажа. Така. Първо ще започнем с лесните разгрявки. След това получваме тази. Така се разкрачвате. Съжалявам, че не се вижда много. И аз не вътре. След това тази. След това тази. Така. След това почвате тази. Така, друго. Ще спрашивам преместено ли. Така, нека сега да е по-добре. Да мога да е по-добре, така да кажа. Защото аз не съм много по такива неща. Това видях в едно приложение. Така, след това. За малко желая да почна да правя гимнастически неща. Много съжалявам за това. Другото.
трябва да седите 20 секунди. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, опа, извинете, девет, десет, единайси, дванайси, тринайси, четиринайси, петнайси, шестнайси, седемнайси, осемнайси, деветнайси, двайси. След това с другата ръка, ето така, на другата ръка, обаче сега няма да го правя. И след това почвате да правите пак също, само че е така, с дигане на крака. По-точно на тяло към, дето дигате си кръста тялото, ето така. Така. Следващото нещо, което искам да покажа. Така. Не знам кое. Аха, седих се. Ето това. И добре хора, всеки ден ще виждате потенциал. Значи трябва да го правите по 30 дни, такива неща. На 30-я ден ще видите, вижте, аз всеки 30 ден го правя също. Броя до 30 дена и го правя. Момента бърках се. Разбира се, че това не е гримирано, това си е просто така. И мускулите, така. И ето вижте мускулът на кръка, трябва да е... Вижте. Това се подобрява. И ето. Долните мускулчета тук трябва да са достигнати и така. И даже вижте... Ще имате добра форма. Ето. От такъв може да станеш такъв като мен. Е, добре хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайкнете, пишете долу в коментарите и се абонирате. Дан-дан! И чао на всички! Обичам ви! I love you.